предстоят колосални промени в земеделието на Европейския съюз. Твърде амбициозни или не, ще се върви към поставените цели. Критичните запове преди парламентарните избори летяха единствено към държавните институции за липсата на адекватни политики, за липса на приоритети, нестабилни административни правила и така нататък. Не се обсъжда обаче готовността на агробизнеса за големите промени, които предстоят няма мърдане. Рамката е зададена в новите политики на Европейския съюз. А вътре в нея всяка страна членка може да избира пътя до задължителните европейски цели. До сега обаче обект на обсъждане е ролята на българските институции, безспорно главна роля. Но агробизнесът не може да мине с поддържаща роля. В крайна сметка финансовата подкрепа ще отива при новаторите. За биопроизводство, нисковъглеродно, дигитализирано, иновативно селско стопанство. Времето да се плува като шамандура в пазарния свят изтече. Вятърът, който надува платната, е осъзнатото пазарно поведение за изпълнение на девете европейски цели. За излизане от финансово-економическата изравна криза, но не като се компенсират загубите. А като се постигне... Коренно, различно, високотехнологично, иновативно, ефективно селско стопанство. Каквато е философията на плана за възстановяване и устойчивост и на бъдещата обща селско политика. Понятията предприемчивост и пазарно поведение излизат на преден план, което означава, че някои ще изпаднат в конкуренцията. Не е тайна, че голяма част от фермерите и от преработвателите са пуснали кот в стереотипа ден за ден да се оцелее. Андрешко дали е национален герой или антигерой? Да оставим на литературните критици. Та той обяснява на Бирника, че повечето на село са хитрици като него, всички пият и са недоволни от живота. В тази връзка Полезно ли е скатаването в сенчестата економика? Намалява, но все пак остават цели 21%. Срещу средна за Европейския съюз 12-15%. С 10 милиарда лева се ощетява държавния бюджет. А после, защо няма пари за пенсии? Колко още се губи от осигуряването на минимална работна заплата? пчелари и производители на рози, например, не се регистрират като земеделски производители. После надават вой за държавна подкрепа. Натрапчив е рефренът, че диалогът с изпълнителната власт е нарушен. Защо не направите земеделска камера? Като попиташ земеделците, знаете отговора. Управляващите ги саботирали, няма ли сметка? Питам, защо всички европейски страни са могли да направят камера, а ние не можем. С кого правителството ще дебатира? Как бъдещите сериозни и много сериозни европейски политики трябва да се стимулират чрез нашите национални програми? За шеметяваща сума европейски пари могат да влязат в родното земеделие и преработката. Но те, по стартер тип, не трябва да запълват дубки, а да водят до желаните резултати. В крайна сметка, това е и залогът за европейските субсидии. Всички тинтери, минтири и предизборни лозунги. Нека ги оставим в списъка на екзотичните бисери от пазарна и законова гледна точка. Опасно е бизнесът и администрацията да останат човекът в кълъв.